теория. Тоджаров стои зад ЦВЮ и Съни. Според груби данни, доходът от нелегалния му бизнес минава 100 милиона лева годишно. Няма как да получиш Джаро без моята помощ. Мисли да го пипна преди си му казала да. Само не ми казвай, че се забъркал с нея. Разбра, че съм ченги. Ти си луда! Утре Джаро на вечеря с Борис Желев. Мисля, че мога да ги запиша, докато разговарят. Ти? Абсурд. Дай ми една успешна акция срещу Тоджаров и влез в телевизора. Що ме така ще я имаш? Какво е това? В тази има записващо устройство. Цигарите докъде го докара? Много питаш. Що така? Как може да ми излагаш с това пред тия цървули? Повишават те честито. Ставаш шеф на анализи и информация. Значи ти си го родил все пак. Що възприемаш нещата винаги е толкова лично? Защото с тебе винаги е лично. Химикът сготви ли стоката? Привършва всеки момент. Ама качеството става много добро. И това беше целта, иначе как ще кацнем на чуждия пазар? Да, ама холандските колеги доста ще се изнервят. Спокойно, аз съм се сметнал риска. Друго? Чакаме нашото митничарче да застъпи на смяна и стоката минава в Сърбия. Не те питам за това. За пакет. Държа го там, където ми го нареди. Знаем ли вече кой ни го прати? Нека се освести, ще разберем. Само гледай да ни го повредиш. Какво е това? Аванс за новата длъжност. Много тежък този аванс. Ще трябва да се трудиш повече. Че аз до сега да не съм бил на курорт. Искам името на картицата. Като заместие Попов го имаш. Много мутренски цай си. Мерси подобно. Труса ли си? Чуш си целия град. Съни отиде да запише среща на Джаро с Желев. После изчезна. Затова ли е тази канонада? Предупредихте. Не биваше да се забъркаш с нея. Ако те издала, Вече ще ме разпознаваш в моргата. и двамата много добре знаем, че шансовете да е жива са минимални. Искаш да се махна? Ти лут ли си? Местят ме в друг отдел. Как така те местят? Ей така, нареждано отгоре. И просто ме зарязваш. Ще те запозная с човека, който ще ме смени. Което какво означава? Че ще започнеш да работиш с него. Той ще ти помогне и за Съни. Супер! Я се стегни! И събери гилзите!
Няма цял живот само с тебе се занимавам. Ай, чао. Ей, не сме говорили откакто стана тази тъпня с коза. Беше малко повече от тъпня. По-скоро ментално преживяване. Би го вкарал в новата си песен. Знаеш ли, тия песни са ми малко еднакви. Писна ми вече от тях. Не, Бепс, не дай така. Бепс, мисля, че е време да пораснеш. С тая трева съвсем ще зациклиш. Ми ако пуш само в петък и събота. Милене, много пъти лъгах вече нашите, ама ти не спря да се дъниш. Явно съм някакъв кърък. Здрасти, Миленски. Лайфа? В петък ли е? Петък е, да. Значи до петък. Айде, чао. Аре, мацки. Видя ли? Арестувате веднъж и ставаш известен рапър. И гаджето ти го отнася. Виж са, баща ти никога няма ме хареса. Важното беше аз да те харесвам. Заблудила си се, начи. И тогава ще се поправя. Трябваш ми на смяна в петък. Не можеш да влизаш в болница. Той митничар къде ще замества твой човек ли? Значи, слушай ме сега внимателно. Ако сега ме издъниш, ще облека една престилка и ще започна да те лекувам аз. Ама така ще те излекувам. Ще теба в митничара, ще теба. Марти, искаш ли да изкараш някой лев? Казвай. Да те цани ми за шофьорче. Той Кенев трябва да мине през границата на Сърбия. Нямам книжка за бус. Не ти трябва книжка за бус, братле. Ти ще караш пилотната кола. Какво возим? Просто минавате през границата без излишни формалности. Той педераст, митничара, се разболя от апандисит. Нашия човек. И на негово място ще има някакъв друг. Трябва ми човек, който да контролира ситуацията. Какво си иска от мен? Нищо. Просто ако има някакъв проблем, евентуално ми звъниш по телефона. Това е всичко. Не си по подробностите. Моля те, Марти. Утре товариме буса. Ти стоиш пред границата и чакаш. Когато колегата наближи, ти звъни по телефона, ти го посрещаш и двамата минавате заедно. Това е всичко. Какво вози колегата? Какво вози колегата? Охладени патки от Петърче. Ади, обърни ми малко внимание, бе. Що ме пренебрегваш? Това на мене ли го каза или на задника ми? Що задникът ти по-разговорлив ли? Нали сте комплект? Не. През лятото почиваме отделно. Ти в Созопол, той е на Обена. Ха-ха. Еми, колко време мина, откакто твоя Сашо... Така да, нали, ни напусна. Ти нещо на вълна вдовица ли си? Не бе, човек. Просто си помислих, че мога да си се мотна. Деца вика, няма една кружка, която ти завие. Ти да не си от енергото. Късъм, какво става? Бата, ако някой ден служена, дано да пукна след жена ми. Що? Не искам да гледам отгоре как се тъпче с други. Ти какво? Добре съм. Ади, мерси за кафенцето. Бил ли си пилотка на куката? Виж сега, ако ще ходите до летница, вземи си гумени бутуши. Защото когато аз карах, целия станах в война. Те ми каза да го очаквам преди границата. Супер! Спестяваш си бъйра до цеха в селото. И лайната. Какво става, Табаско вдовица. Добре.
Бял микробус модел Ford Transit ще прекарва амфетамини през Калотина. Наркотикът вероятно се товари от цех в село Летница до границата. Забрави, аз няма да ходя. И що пък да съм аз? Защото Джаро го каза на тебе. Аре, бе. А що тебе гледаш? Тебе гледаше. Ники, Джаро гледаше към тебе. Какво са уморушили, бе? Здрасти. Ман. Кажи ли? Трябва да се носите ни кинти на майката на Съни. И какво нямате кандидати? Тебе гледаше. Ники. Що не теглите чоп? Я ще участвам. Късна клечка губи. Златна ми е ръчичка днеска. Аре, по-смело. Марто, честито, днеска си куриер. Ето ти адреса. Успех. Пичове, май сам се прецаках. Ники, Джаро, верно мене гледаш. Йоана Велева. Да, аз съм. Кажете. Господин Тоджаров ме праща. Това е за вас. Господин Тоджаров? Да. Помоли да ви го предам. И имате много поздрави от Съни. Странно. Кое? Звънях и вчера, не можах да се свържа. Мислех, че са заминали с Петър за чужбина. Ако я видиш, ще й предам да ви се обади. Непременно, моля ви. Ти си хубава жена, що не се омъжила още? Теб чакам. Сериозно да питам. Нормалните мъже са ми скучни. Освен това, да ти го кажа като адвокат. Много по-добре е да бъдеш собственик на имот, отколкото съсобственик. Нямаш представа колко си права. Искам да продам залата за танци. Залата на Бамби. Друга има ли? Изненадваш ме. Нали щяхте да се жените? Да не говорим за тази жена повече. Какво става? Дори името й не споменаваш. Точно оформях предбрачния договор. Смятах да включа залата. Майнете и на тази зала. Моля ти се, намери някакъв купувач. Това са документите, които ще трябват. Едва ли ще й вземем добра цена. Да я подарим на някога. Знаеш, че с близнаците е много сложно. Очаква се съветът на Трябва ни директорите на приемна Българския семейна. енергиен холдинг да Не подпише можем да ги договор с нови разделим. консултанти Ема, АЕЦ Белене. да обели картофите в Документът ще кухнята, бъде моля. подписан дистанционно. Да. Добре. Добре. Да, добре. Утре.
Да, точно това казвам. Ти за това знаеш ли? Трябва да приключвам. Аз се забранявам да се занимава с танци. А тя да вземе да цъфне и по списанията. Вместо безцелно да се мотае по моловете... Ама тя и да не се мотае безцелно по моловете, утре ще започне да работи в тях. Собственичката на школата за танци е гадже на Джаро. Въобще не съм знала. Кой да знае? Аз ли? Нали ти си майка? Спестихте го, защото и без това нас все едно ни няма. Ма не може така. Не може. Аз забранявам. Ти разрешаваш. Извинете, че се грижа за дъщеря си, господин началник. Аз я помолих да не ти казва. Милен, го зарязах, но танците не. Нали си голямата възпитателка? Видя ли какво стана? Уредихме проблема на митницата. Утре товарим. Марти ще е ескорт. А ти? Сина ми има рожден ден. Какъв е проблем? Става на 5. Затова нямам деца, Росе. Здрасти. Охо. Що не сте в залата? Да си виждал Съни. Съни е на шопинг в Милано. Обикаля магазините. Ще ви купува нови цвички. Аре, бегайте. Нека вечер. Вили, един танц. Не се притесняй за утре. Всичко ще е наред. Да вземеш нещо на малки от мен. Мерси, брате. Какво става с Съни? Питахте нещо. Ти баваш ли се с мене, бе, лайнар? Ако се бавах, ще го усетиш. Знаеш какво ще стане, ако кажа на Джаро за игричките ти с нея? Няма игрички. Така че казвай, каквото искаш. Много ми е кеф да те гледам как се гърчиш. Жалко, че всичко свърши. Моментите се отчетоха. Виждам. Дигни си ципа. Това са комплименти от заведението. Много са любезни в тия бардаци. Следващия път ще пратиме Мартин. Нещо я напрегнат. Тъкмо, сега има една нова. Руса. Миладинов, познаваш Николов? Васил. Той ще замести Попов. Честито. Доверен и много оперативен. Честито. Ето го и бившия началник. По-скоро бъдещ топ анализатор. Здрасти, Краси. Емо, разбрах, че се издигаш. Ще не липсваш да знаеш. И с Васко се работи добре. Той е от школата на Попов. Нали така, колега? Трябва ми един подпис. Нали имаш минута? Щом не можеш да чакаш. Разполагам с достоверна информация за цех за производство на амфетамини. Къщата е близо от София. Количествата, които бълват оттам, са огромни. Нека да позная. Цеха е на Джаро. Дни преди прехвърлянето ти. Така ще се оттегля подобаващо. А защо да не ти пуснем една заря?
Дължиш ми поне това. Ти си чуден човек, бе, Попов. Що? Не мога да разбера на кого още се доказваш. И от Министерството вече те похвалиха. Оперативната разработка на Джаро става отворена. За да я приключи Васил. Той ще се оправи. Ще видиш. Добра работа. Благодаря, момчета. Водете го. Искам проби от това. Проверете буса! Чисто! Готово. Това са пробите от буса. Дай да видя. Преди месец получихме сигнал от холандците за амфетамин с абсолютно същия химичен състав. Чудесно. Приемете го като подарък от екипа ни. И то какъв подарък? Всичко тук е свързано с Тоджаров. Трябва ми само приказлив свидетел. И с това ще ме запомнят. Пак ще те попитам. Кой ти спонсорира лабораториката?
Свалям ти очилата, за да не се щупят, като те фрасна. Ясно ли ти? Ей, асистентче. Доцент Делев. Доцент. Доцент Делев. Как е по-добре? Ти да опъваш студентките в химически или тебе да те опънат в панделата? Киров, иди за едно кафе. И за господин доцента, нали? Вие ли ще го играете помня? Ако се сравнявам с вас, не. Интернет е пълно с ваши статии. Колегите ви в университета ви уважават досега. Това очудва ли ви? Не. Понеже нито ректора, нито студентите ви знаят за страничното ви хоби. Аз съм човек на науката. И? Науката се развива с експерименти. В нищо не може да ме обвините. Да ви обвиня? Не. По-скоро ще ви направя комплимента. Вие сте голям творец в областта на наркобизнеса. Щом изкуството ви се продава чак в Холандия. Няма да говоря повече. Не е нужно. Хванахме шофьора на буса преди да пренесе стоката зад граница. Сега и вие сте тук. Няма да е за дълго. Не знам. Шефът ви трябва доста да се изнервил. Искам адвокат. Като знам за кого работите, по-скоро ви трябва охрана. Мислите се за по-умен от мен, нали? Не. В затвора и умните, и глупавите лежат еднакво дълго. Ми е добре. До сега съм контактувал само с един човек. Здрасти, тате. Чакай, любов моя. Чакай да снимам тортата. Очи. Очи, гледай тук. Честит рожден ден, татец. Ти си нашата светлинка в живота ми. Ти си нашето щастие. Ние с мама много те обичаме. Искаш ли обаче да отворим подаръка сега? Да. Айде, тате. Я да видим какво има тук. Сигурно са гостите. Чакай да видим. Кой дойде, тате? Гостите. Гостите ли дойдоха, тате? Дай на земята! Кой сте вие, бе? Мърши! На колене! Кой сте вие? Ще ви смъцка, бе! На колене! Ще ви смъцка! Ще ви смъцкам! Ще ви смъцкам! Палячоци с маски! Ще влизате с маски в къщата ми! Ще ви изпепеля! Колко остави момчета да си вършат работата? Инспектор Попов, ГДБОП. Арестувам те за наркотрафик. Оръжие, събрадай! Играчки! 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 Действайте! Тате! Тате! Виж ги тия! Виж ги тия! Тате, тия са от партито! Тате, виж ги тия! Тия са от партито! Виж, татко, прави, не да тия прави!
Иво, буса го няма. Какво правим? Ударили са пратката. И лабораторията. Колко сме вътре? 120 кг амфетамини. Трябваше да изнесеме 300 този месец. Що не знаехме за капана? Нали плати аванс на този капут, Васил? По-лошото е, че са прибрали куката и химика. Куката е железо. Знам, химика. Химика работи само с Рос. Не познава никой друг. Това Попов. Нещо започна да ми танцува по нервите. Само казваш. И ще се радва на цветята от към корените. Да, бе. И да го направим герои. Ами? Обади се на Васил. И разбери защо не е знаел за акцията. Веднага. Ти си бил колега, а, Росене? Знаеш как действа. Няма да говоря без адвокат. Ами ако адвокатът ти е заминал на екскурзия, да не мислиш, че Тоджаров ще тръгне да те спася? Кога? Ако си разумен, може да се върнеш много бързо при семейството си. Ти за моето семейство не бери грижа. Гледай твоето. Жена ти беше доста разстроена. Не се притесняй за нея, тя ще издържи. 10 годинки ще издържи ли? Колкото трябва. Извикайте ме като цъфне адвоката на това леке. Окей. Дойде преди малко за теб. Няма подател. Леко е за премия. Може да е на стотачки. Аре да те оставям. Ти казах за акцията, за да не те издане пред Славов. Попов, от колко време сме колеги, бе? Приятели сме. Заедно работихме по Тоджаров. Да, бе, знам, че искаш да помогнеш, но при издънка ще да повлека и тебе. И Славов яко си трае. Разписва за акция, без никой да разбере. Щом не казва нищо, значи окей. Ти? Доволен ли си? Абе, беше доста рисковано, но си заслужаваше. Не мога да разбера. Как винаги си една крачка преди нас? Винаги. Ти как мислиш? Имаме внедрен човек в групата на Тоджаров.
Наш човек отвътре. Това на никой не съм го казал. Ти наистина ми нямаш доверие. Нали знаеш, като знаят двама, знаят всички. Просто исках да запазя нашия човек под прикритие там жив. Браво, бе! Ще снима ръката от мене. Утре може да го направиш сам. Крайно време е да ви запозная. И? И? Какъв е поводът? Не обичам да вечерям сам. Защо? Със Съни често ли се случваше? Боряна, айде да си разваляме вкуса. Извинявай. Всъщност и аз съм като теб. Вече обичам кротко. Вкъщи, чаша вино, хубава музика, добра компания. И много ли са добрите компании? Какво намекваш? Нали вечеряш от време на време с разни прокурори? Ако на куката му повдигнат обвинение, гледай да скълъпиш нещо лежерно. Ще видя какво мога да направя. Тук ли се срещате с твой човек? Не. Сменяме местата. И винаги да ти каза закъснява? Не. Обикновено закъснява. Не отпочваме добре. Да не му се случило нещо. Досието му е в системата. Засекретено е. Системата? Нали рисковано? Какво искаш? Си го държа под матрак. Работа трябва да е железна. Постарал съм се. Само, че трябва да я запомниш. Да я запиша? По-добре. Не. Трябва ти я в главата. Ще работите заедно, трябва да знаеш всичко. Паролата е? Чакай. Какво става? Срещата току-що отпадна. Какво чакахме за нищо? Ще направим друг път. Хубаво. Кажи паролата. Попов, добре ли си, човек? Чакай. Нещо сърцето ми сви, трябва да се прибера вкъщи. Попов, да те закарам до вкъщи. Не, благодаря. Ще се видим в управлението. Ако трябва да викаме лекар.
Страхотно запознанство ще ми спретнеш. Ти си идиот ли ми? Не съм го очаквал. Партньор ми от 10 години. Какво знае за мен? Нищо. За малко да му кажа паролата на досието ти. Значи те успал. А ще ми говориш за съни. Натопил е друг човек от отдела. Затова от вътрешно разследване не го разкриха. Това по никакъв начин не ме топли. За втори път ми се случва. Кое? Хора, на които вярвам, да ме прецакват. Получи го днес. С това ли се занимавате в управлението? Един от хората на тази снимка правеше такива. Кой точно? Този. Само, че е мъртв отдавна. Тоджаров, Стилянов, Миронов и аз. Работехме в криминална полиция. Бяхме много близки. Почти не се разделяхме. Покривахме се, вярвахме си. Бяхме екип във всичко. Някои ни кръстиха четириглавата ламя. Един от случаите беше с група мутри, които търгуваха с гориво по време на югоембаргото. Рекет, застраховки, контрабанда. Бяха много нагли. Държаха парите си в чували. Тоджаров работеше най-много по този случай. От него разбрахме. Тогава никой не вярваше в банките. Тоджаров предложи да ударим мутрите в акция. Да им вземем парите. Хитро. Никой от нас не се нави. Джаро усети, че няма партньори. И обърна нещата на шега. А акции имаше ли? Имаше. Но аз закъснях.
Когато отидох на мястото, видях приятелите ми да догарят в полицейската кола. А във фургона нямаше нищо. Мисля, че Джаро ги очисти заради парите. Намерих запалката му до колата. Така и не можах да го докажа. Но ти си знаел, че е бил той. В съда една запалка нищо не значи. След няколко месеца Тоджаров напусна отдела. Мисля, че с тези пари започна да гради империята си. Трябва да изчезнеш преди да е станало късно. Не ми казвай, че искаш да се откажеш сега. Не аз. Ти се отказваш. Нека сам решавам. Малко е сложно. Изтрих ти досието. Какво си направил? След случая за Сил. Сега вече си сам, няма доказателства, че си полицай. Как можа да ме изтриеш? Това е лично между мен и Тоджаров. Беше грешка. Съжалявам. Това вече не ме интересува. Битката е между мен и Джаро. Няма да те забърквам повече. Замини. Не мога да я забравя. Как да я оставя тук? Забрави я. Ако не хванем Джаро, няма да разбера къде е. Няма кой да те покрива в полицията. Все едно някога е имал. Марто, не си играй с огъня! Това дойде вчера вечерта. Писмо. От кой? Не знам. Пише само името ти. Чисто е. Проверих го. Що не ви го даде по-рано? Нали цял ден бях по задачи? Познавах само един човек, който правеше такива неща. Само че той отдавна стана на пепел.
Господин Миронов, пристигнахме. Как беше полета? Като за мъртвец отлично. Върнах се от ада.